Здравейте отново! Вече сме в следващата част, как да си верифицираме акаунта в ADFile Cache. Виждаме, че отляво изписва Not Verified. Кликваме върху него и кликваме върху Here. Отваря ни се нова страничка, където трябва да качим или да извършим някои действия. Първото, използвал съм тук Google преводача, за да евентуално да може да се ориентира всеки. Трябва да се качи документ за самоличност, като е възможно паспорта да се снима или пък шофьорска книжка и от двете страни и лична карта евентуално от двете страни. Едно от двете, смисъл един от трите документа, като размера трябва да е минимум 600 на 800 пиксела. Потвърждаването става между 2 и 24 часа и наистина да работят доста бързо. Налагаше ми се поне 3 актуализации за деня, като са доста скептични, доста взискателни спрямо качеството на снимката. Кликваме на качване, качваме документа от компютъра и изчакваме. След това, след като се потвърди едното, отиваме на проверка за адрес, т.е. трябва да качиме документ, в който да се вижда нашия адрес, като това може да е документ за платено електричество или вода. Също така, ето виждаме за интернет, за кабелна или пък за мобилен телефон, някакво писмо от банката. Това са документи, които могат да се качат. Ето виждаме, документа трябва да съдържа вашето име, да съдържа адреса и документа не трябва да е по-стар от 3 месеца. Качваме и този документ и след като се потвърди, вече можем да направим и верификация на нашия мобилен номер. Изписваме си просто номера и го потвърждаваме. И след като вече и това е готово и направено, и вече всичко виждаме е верифицирано и изглежда по този начин. Така, след като вече нашия профил е верифициран, можем да направим, съответно да заредим нашия портфейл с сумата, която ни е необходима. Как става това нещо? Ще видим в следващото видео. Надявам се да съм ви бил от полза. До после. Чао, чао! Здравейте отново! Вече сме в следващата част, как да си верифицираме акаунта в ADFile Cache. Виждаме, че отляво изписва Not Verified. Кликваме върху него и кликваме върху Here. Отваря ни се нова страничка, където трябва да качим или да извършим някои действия. Първото, използвал съм тук Google преводача, за да евентуално да може да се ориентира всеки. Трябва да се качи документ за самоличност, като е възможно паспорта да се снима или пък шофьорска книжка и от двете страни и лична карта евентуално от двете страни. Едно от двете, смисъл един от трите документа, като размера трябва да е минимум 600 на 800 пиксела. Потвърждаването става между 2 и 24 часа и наистина да работят доста бързо. Налагаше ми се поне 3 актуализации за деня, като са доста скептични, доста взискателни спрямо качеството на снимката. Кликваме на качване, качваме документа от компютъра и изчакваме. След това, след като се потвърди едното, отиваме на проверка за адрес, т.е. трябва да качиме документ, в който да се вижда нашия адрес,
като това може да е документ за платено електричество или вода. Също така, ето виждаме за интернет, за кабелна или пък за мобилен телефон, някакво писмо от банката. Това са документи, които могат да се качат. Ето виждаме, документа трябва да съдържа вашето име, да съдържа адреса и документа не трябва да е по-стар от 3 месеца. Качваме и този документ и след като се потвърди, вече можем да направим и верификация на нашия мобилен номер. Изписваме си просто номера и го потвърждаваме. И след като вече и това е готово и направено и вече всичко виждаме е верифицирано и изглежда по този начин. Така, след като вече нашия профил е верифициран, можем да направим, съответно да заредим нашия портфейл с сумата, която ни е необходима. Как става това нещо? Ще видим в следващото видео. Надявам се да съм ви бил от полза. До после. Чао, чао!